Моята статия тази година в годишника се казва "Кой управлява" и е някаква основа за теория на елитите. Но по-новите автори, по-съвременните, които говорят на тая тема, те говорят за менеджериал елит, менеджерския елит, и това е точно бюрокрацията. Защото вече самия държавен апарат е толкова сложен, че бюрокрацията получава една автономия, която реално почти никой не може да управлява. Трябва революционна фигура тип Тръмп и Илон Мъск да дойде и да каже: не, режем всичко, защото ако се опитваш ти по правилата на играта, с всичките процедури, с всичкото върховенство на правото и така нататък да играеш, всъщност ти винаги си в губеща позиция спрямо бюрокрацията. И това е един момент за върховенството на правото и на закона, или по-скоро за това превръщане на правото в процедури, които са тиранични сами по себе си, че когато държавата стигне до такъв момент правото да се превърне в една студена процедура, да няма никакъв нюанс и най-вече да няма, реално тогава няма изпълнителна власт, защото ти, за да си екзекутив, както казват на английски, нали, изпълнител, ти трябва да взимаш изпълнителни решения. Това са решения, които са субективни в някаква степен. Но ако всичко е в процедура, ти не можеш да взимаш такива решения, и тогава се стига до един момент, в който може най-големият абсурд да се случва, обаче понеже това е процедурата, ние си караме по нея.